Живеем в Вселена, състояща се от енергия, която тече като река. Нищо не е неподвижно, всичко се движи. Нищо и никой не е откъснат и не засегнат от останалите хора. Ето защо полярната мечка в Арктика не може да оцелее, ако настъпят промени в Сахара. Когато обичаш малко повече себе си, това се отразява на някой абсолютно непознат човек на другия край на света. Когато една река тече, по пътя няма празни пространства. Ако потокът е блокиран, реката започва да прелива. Водата олицетворява емоциите. Ако емоциите са блокирани, те престават да се движат и вашите отношения с хората са в застой. Затова блокираният поток се превръща в басейн с застояла вода. Много е вълнуващо да се разхождате край някой буен поток, но ако се налага да плувате в него е опасно, защото можете да бъдете отнесени. Ако емоциите ви са като буен поток, хората може да се страхуват да се доближат твърде много до вас, за да не се удавят буйните води. Но когато обаче реката е спокойна и тиха, хората искат да бъдат край нея, искат да се наслаждават на покоя, ведрината и спокойствието. Къпането в нея е безопасно. Ако емоциите ви са спокойни, тихи и ведри, мнозина ще искат да се сближат с вас, тъй като ще искат да се окъпат обаче във вашата аура, отношенията ви с хората ще бъдат добри. Затова наблюдайте потока на своите емоции и обърнете внимание какво е тяхното влияние върху отношенията ви с хората. Законът за потока по принцип управлява всяка сфера на живота. Един буен поток на сексуалността може да е вълнуващ, но влизането в него е страшно и опасно. Когато сексуалността е блокирана от забрани и потискане в детските години или от случки от миналите прераждания, сексуалните връзки създават известни проблеми на човека. Ако сексуалността ви се носи спокойно като течението на тиха река, сексуалният ви живот ще бъде добър. Дали обаче вашата съзидателност се проявява като поток или е блокирана? Прилича ли вашата съзидателност на буен поток, относещи се с голяма скорост идеи, които се блъскат в речите камъни и се разбиват в крайбрежните скали? Или вашата съзидателност се изразява спокойно и бавно като течението на дълбока река, изпълвайки ви с идеи и творчески заряд? Ако един шкаф е пълен догоре, в него не може да се сложи нищо ново. Ако сте претъпкани с пари, дрехи, идеи или стари обиди, във вас няма свободно пространство за нови неща. За да позволите на новото да влезе в живота ви, трябва да се освободите от старите неща. Ако се държите здраво за старите си емоции, вие сте препълнени с онези стари спомени, които не ви позволяват да изпитате нещо ново и по-хубаво. По силата на закона за потока, веднага щом изхвърлите боклука от дома си, неговото място ще бъде заето от нещо ново. От вас зависи дали ще замените боклука с друг боклук или ще промените фокуса на своето съзнание, за да привлечете към себе си нещо по-добро. Ако в ума ви са останали същите мисли, в такъв случай ще се върнат и същите условия. Когато започнете да правите промени, колкото и малки да са те, тогава във вашия дом автоматично ще влезе нещо ново. По принцип природата не познава вакуума, затова празното място винаги се заема от нещо друго. Вашата задача е да се уверите, че то е нещо по-добро. И когато се освободите от старите си убеждения и спомени, които вече не са необходими за вашия живот, вие отваряте вратите за навлизането на новото. Променете навиците си, за да внесете нещо различно в живота си. Може да е нещо съвсем дребно, например да отивате на работа по друг маршрут. Разговарях с една приятелка, която беше решила, че вече е готова за сериозна връзка. От много дълго време не се срещаше с никого. Надникнах с памета и където цареше страхотен безпорядък. Само повдигнах вежди, а тя каза права си. Изчисти и подреди с памета си. Чета книгата, не говоря в женски род, както и да е, а резултатът беше, че в живота й веднага се появи нов мъж. Според фън шуй, всяка част от вашия дом е свързана с определен аспект от живота ви. Ако в онази част от вашия дом, която е свързана с вашата известност, цари безпорядък и тя е пълна с разни вектори, вие не позволявате разгръщането на този аспект от своя живот. Други части от дома са свързани с работата, успеха, взаимоотношенията ви с хората, парите и така нататък. И по същия начин, ако сте затормозени от някакви стари предразсъдъци и убеждения, трябва да се освободите от тях. Ако съхранявате някакъв стар спомен, който е заседнал като огромна скала във вас, за да го отстраните, трябва да го опишете на лист хартия и да изгорите лист. Когато изчистите физически къщата си от натрупаните в нея боклуци, започнете да утвърждавате онова, с което искате да ги замените. Започнете да визуализирате как в живота ви навлиза една по-висша енергия, така че към вас да започне да тече нещо ново и по-хубаво. Никога не извършите почистването пасивно. Правете го с енергията, която казва: сега съм готов за новото в живота си. Ето това искам.
Бъдете изкусни майстори и използвайте закона за потока, за да направите живота си такъв, какъвто искате да бъде. Взаимоотношенията с другите хора процъфтяват, когато в тях има открито общуване. Просперитетът настъпва, когато постигнем баланс между вливащото се в нас и изтичащото от нас. Носете се с потока и ще достигнете до източника. Живеем